Добре, сега много. Това е Django 3. Намираме се близо до предверето от Django 1. Таму се гледаш. Казах ти работа. Сега има ползи, които съм ги пропуснал, сега ще ги наваксам. Искам да ви кажа едно на хейтерите. Това тяло се доближава до културистично тяло. И няма нищо общо с културистично, но се доближава. Пак да тръцам, доближава. Не им говорят глупости разни хейтери, бейтери и хейтуши. И колкото им ми пишат и после ме блокират и нищо не отговорят. Аз съм много смелен, а кажи на това. Много съм да пържа. Но това какво е, бе? Не е буклога. Вижте какво става с бицепса само, виждате ли? Спокойно, бе. Слушай, бе. Ти хе, други. Погледай.